Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper, където ще довършим къща започната от предният епизод. DJ Shadow, Turn on the Remix. Уики, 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 уики. Така, стаята, с която ще започнем, е ето тази, понеже това е спалнята. Така че набързичко да махна буклука от тук, да продам тази миризлива врата и да започнем с обзавеждането. Вече сме готови с боядисването и можем да започнем с закупуването на врати. Тъй, първо ще изберем вътрешната врата, след това ще изберем и външната. Хайде бе, игра бе, позволи ми да си закупя една врата. Ето тази май беше за тук, нека пробваме. Ами добре, тази не се събира, явно е твърде голяма. Ето тази трябва да бъде. Окей. Идеално си пасна, плюс че тук няма да се наложи да се боядисва, понеже имаш една линия, която е оставена. Сега да закупим и вътрешната врата, ето тази, и трябва да бъде ето така. Може да се отваря и насам и натам. Само че пандите са и от вътрешната страна. След което да изберем и една врата за туалетната. Може би някоя по-светла. Ето тази бялата. Така. Всъщност по-добре. Не. Ето така ще бъде по-добре. Але. Хоп, и след като сме готови с вратите, можем да започнем и с леглото. Преди обаче да купя легло, искам да монтирам този радиатор, за да мога да се съобразявам с него. Че после ще трябва да местя всичко иначе. А така малко по-лесничко. Тази стая малко ми се струва обаче тясна за спалня, ама аз ще го измисля и тя естествено ще помогне с нейните гениални идеи. Тъй, кое легло да закупим? Не, всъщност добре седи, само да изберем цвят. Кремаво, сиво и тъмно. Не, ще си бъде кремаво. Lightwood. Оу, така е идеално. Ето така, нали? Да. Супер. Тъй, как знам какво ще избере. Изглежда прекрасно, тук има достатъчно разстояние. Сега ще се опитам да набутам и един гардероб зад вратата. Събира се идеално, само да го набутам. Супер, я да видим когато отворим вратата от тук. Добре, Хюстън, имаме проблем. Така, слагаме го тук. Я сега да видим дали вратата... Идеално, напипахме го от 50-я път, няма значение. Сега, за жалост няма да има място къде да сложа телевизор. Над вратата. Как над вратата, бе, ще се събере ли? Ау, колко откачени идеи. Така, ще пробваме. Ами да, събира се точно. Ако вали дъжд, може би малко ще изгори от влагата, че е точно до вратата. Ама, но проблемо. Сега да сложим малко декорация. Да сложим една нощна лампа, която да бъде... Ей, защо не ми дава да я закача на леглото? Добре, тук или тук да я сложа? Над него. Над него, добре. Също знаеш ли какво? Ще сложа една ето тук и една ето тук. Който е по-мързелив, ще накара просто другия да включи неговата. След което ще закупя едно цветенце. Ето това ще го сложа тук. Само че няма да бъде с синя, а с бяла саксия. Ето така ще бъде поставено. Сега искам да изберем и една хубава картина, която да бъде за спалнята. Морето по принцип ще седи добре. Олеле, ама няма... ето тук ще го събера. Така... По принцип единствено исках да е по-надолу, защото събуждаш си моренце. Изведнъж осъзнаваш, че си някъде на центъра на града, където няма и река дори наблизо. Служики ли вече? Така. Тъй вярно, шефе. Само да видим къде седяха килимчетата. Ето ги. Кой ще си харесаш? Колко?
Това. Така. Идеално. И друго май нямаме за добавяне, нека разгледаме. Добре, да изберем перде или штори. Може би штори, защото иначе предето май е твърде голямо, зато и нещо, я да видим. Да, твърде голямо е. Добре, ще сложим едни штори. За жалост обаче не мога да избирам цветове, затова трябва да монтирам бели. Така. Къде ги купих тия штори, бе? А! Добре. Сложи ги. Не знам как. Монтираме. Ушкаме и готово. Понеже не искаме да пренатъпкваме спалнята, затова ще я оставим така, а сега ще се заем и с банята, в която има адски много мръсотия и никой не би искал да се появят и други глупости тук. Ами стените решихме да не ги пипаме, така са си доста добре направени, плюс че са в синхрон с стаята. А сега трябва да се заемем с монтирането на туалетна. Ето тази аз винаги купувам, не знам защо, но ми харесва. Така, слагаме. Оп, тук почтата, тук. Това. И готово, вече може да се използва. Батхъб можем да сложим тук. Така, нека развием това. Това и сега да го закупим. За първи път мисля, че купувам такова нещо. Да. Не знам дали са правили апдейт или не, но... До сега не съм монтирал вана, така че... какво трябва да направя? Добре, мушкаме тия тръби. Коя тръба сега, бе? Какво трябва да направя? А! Така, слагаме надолу. Това болче. Това болче. Така. Монтирала се доста лесно. Така, това. Какво, бе? А! Муш... Не ми трябва да източвам водата. Аз ще я пълня догоре и ще се давя в нея. Тук. Врат, врат, врат. Абе! Като за първи път го правя, не знам как да го направя. И готово! Забелязах нещо страничко. Имаме само кранче за водата, но нямаме душ, което е малко тъпичко, но явно така е тук. Да добавим и една мивка сега. Чакайте, чакайте. Ето тази, за жалост имаме само една опция. Да му се не види. Трябва да добавят и други мивки. Кво бе, лели, аз забравих всичко. Една седмица не съм монтирал и вече не знам какво правя. За да си майстор, трябва да го правиш всеки ден. А да му се не види. Добре. Сега това. Въртим. Мушкаме. Опа. Готови сме. Тук какво можем да монтираме? Още една мивка и нямаме нужда обаче от нея. Или имаме? Не. По-добре не. Но да сложим един радиатор за кърпи и сме готови с нашата баня. Имаме още една. Тази е мъничката, другата е по-голяма, така че нея ще я изпипаме малко повече. Така. Добавяме тези глупости. И... Вуаля! Готови сме. Останаха ни още ето тази стая, тази баня и това малко килерче, което обаче аз... Оооо! Кинти! Не ми дава да ги взема. Защо не ми дава да ги взема? Оооо, мога да го продам обаче за 500 долара. Едната банкнота мога да я продам за 500 долара. Ехе! Супер, аз даже няма смисъл да продам къща, вече си направих печалбата. Жалост, каквото и да правя, опитах се да наредя под, опитах се да сложа нещо отгоре да закрия тази дупка, но нищо не може да я премахне и затова ще седи така, макар и да е малко грозно, аз няма какво друго да направя в тази стая, понеже тя е предназначена за сейф, който обаче не може да се спусне надолу. Направих цялата стая бяла, така че да бъде контрастна с сейфа и решихме да сменим вратите, като... Всички врати да ги направим черни, така изглежда по-изискано. Ето така. Бум! И сме готови, само че тази я обърнах, трябва да се отваря наобратно. Защото толкова време се мъчихме с този гардероб, па сега да я сложа така, направо е грехота. Поставям и сме готови. Сега ще се вземем ето с тази стая и накрая ще завършим с банята. После пък трябва да оправим коридора и тук да решим какво да добавим. We'll be right back.
Сега трябва да изберем някое по-детско легло. Кое легло ти се струва детско? Труден избор. Може би, не, това е дабъл. Някое единично ни трябва. И по-компактно. О, боже, то да, тук половината са дабъл. Или освен да купим ето такова. Това изглежда детско. Да. Ето така. Тъкмо за две деца. Само едното да не се хвърли отгоре, защото ще викаме линейки. Ами, супер! Стълбата идва точно за вратата. Ако някой влиза, най-много да го свали от стълбата. Супер идея. Добре, само не знам защо отдолу няма такова. Това отдолу е бюро било, не е било легло. Така че във всички случаи е единично. Откъде да знам, че е било бюро? Добре, сега да закупим и някакъв гардероб за това детенце. Ето така. Кой гардероб? Малък, то няма малък, ето този може би. Нека видим за по-различни цветове. Не, грозно. Това е добре. Само че с такова. Къде му е? А, така. Ето така. Сега ще му сложа естествено компютър, за да цъка. Няма как да оставя детенцето без компютър, ще бъде грехота от моя страна. Ето тук го слагам, сега ми трябва монитор. Ето този, защото знаете, че другият е още по-голям. Да не забравим клавиатура. Накрая мишка ми трябва. Ето. Така, сега един стол. Възможно най-хубавият, за да му е удобно и такова. Ето този офис. Това ще бъде неговият офис. Готово. Изглежда наистина страхотно. Тук ще добавим и едно телевизорче на детето. Обаче едва ли ще го вижда цялото, но... Абе, добре. Да не се оплаква. Ще му сложа една дъска. Ето къде да сложа, бе? Тук. Да си драска, ако нещо му трябва да решава. Така че да я използва за чернова, а не да си драска в тетрадките, защото няма да му дам пари за тетрадки. Една кофа за дрехи, защото ако е като мен, ще му трябва наистина много. Часовникът ще му го сложа до леглото, така че сутрин да го буди за даскало, възможно най-неприятно. Ще му сложа и една книга на бюрото, да изглежда интелигентен. Чакай сега. Ето тук. И... това е! Готови сме с стаята му. Добавих абсолютно всичко, от което се нуждае едно дете. И сега да довършим туалетната. Ще стане яко в спалната, ставаше на тази вратата, бердите. Ето я и другата туалетна. Тя е напълно празна. Няма нищо в нея за разлика от другата, там имаше. Тук обаче също не мисля да пипам стените и пода, понеже доста добре са си ги комбинирали. Само да почистим. И така, готови сме и с тази баня. Направихме по-различно от другата. Добавихме и огледало в другата. Няма да слагам, защото там няма какво толкова да се оглеждат. И така. Сега трябва да се вземем с коридорът и ето това празно пространство, което просто ще направим някакви украшения и да.
take your time. Not in the fast lane. I understand that you've been broken. И така, готови сме с боядисването, слагането на лампи и с боядисването около прозорците. Мисля, че къщата стана доста якичка. Сега трябва само да обзаведем ето тук. Като за начало ще монтираме пердета в какъв цвят. Има адски много цветове, така че можем да си избираме доста време, но нещо, което да бъде със стената. Това изглежда яко, for baby boy. Това. Това? Да. Как го избра? Това не знам. Не знам. Но нека го монтираме сега. Така, за първи път монтираме такива пердета или по-скоро като завеси. Ето така. Хоп, готово. Ами не мога да ги мърдам. Малко тъпо седят, ама нека си седят. Промяна в плана. Ще закупим нови, понеже тези наседели добре. Плюс, че този път ще бъдат малко по-широки обаче. Ето така, нека видим сега как ще се получи с тези. Хоп! И да, наистина сега изглежда по-добре. Жалко обаче, че играта все още не ни позволява да ги събираме и да ги разтърваме едно от друго, но така ще седи за момента. Да не забравим, много е важно входната врата. Ето такава нека бъде, черничка. Така да я поставим, че да не продадем къща, която няма входна врата. Едва ли някой ще даде много пари за такава къща. Така, като за начало мисля тук да сложа една закачалка. Ето я и нея. Бяло. Не, нека бъде такова. Това кое е? А, това. Добре. Ето така. Имаш оранжево. С оранжево. Така. Да. Така. Не. Добре, закупуваме я в сиво. А играта малко започва да ми насича, понеже навън е тъмно и товари играта допълнително поради проклетите сенки. Но пък ако ги изключа ще стане твърде гродничко, затова съм ги оставил. Тук няма да слагаме нищо, а тук решихме да сложим една маса като за ядене. Ето такава. И да наредим около нея столчета, залепена или не. За... Така. Добре, поставяме я. Сега да купим и няколко стилни стола, като може би ето тези. Да, супер са. Понеже нямаме друга маса, нека е тук масата. Естествено, тя няма да бъде за ядене, но ако се реши, може и да се яде тук. Какво пречи? Малко по-свободно пространство. Така, след като съм добавил маса, мисля, че е удачно да сложа и телевизор от среща. Въпреки че аз съм малко против това да има телевизор, ама ще го сложим ето тук. И стана доста добре. Можем да сложим и една ваза. Ето такава, да бъде в тон с масата. Супер! Ще добавим и едно шкафче за обувки, ето тук точно до входната врата. След което някакъв друг шкаф. Ето този можем да го добавим тук, ако искаш. Да. Така, взехме тежкото решение. Ето така. Сега можем да закупим и малко цветя. В такава голяма стая е хубаво да има доста цветя. Да речем, ето тук ще сложим едно. След което можем да сложим и едно мъничко, чакай бе. Ето това мъничкото мога да го сложа ето тук. Тук мога да сложа две от двете страни, като да речем ето такова, само че няма да му бъде розова. Ето такава, всъщност това не се побира, добре, някое. Ето. Това? Да. Така. А. Супер си пазна и сега отсреща също едно подобно. Ето това. И готови сме май. А! Можем да добавим и една картина зад масата. Коя да бъде тя? Да добавим ние такива. Ужас. Ето такова нещо. А не, това е твърде малко. Добре, някоя на широчина. Аз водопадите тук. Къде е тази вода? Да. Май твърде малка.
Добре, ще унесеш няколко, две или три на различна височина. На различна? А, добре, значи добавям тази тук, след което ще добавя тази ето тук и една. А, да му се не види със същата рамка, искам да е горе-долу. Ето, това да речем. Ето, така. Ху! Добре, къщата изглежда страхотно и е време да я продадем. Нека видим каква печалба ще направим. Ху! Така, ето че имаме победител, чрез който ще направим печалба от 68 000 долара, така че няма какво да се чудим, направо приемам. И нека видим колко пари сме събрали сега. Оле мале, имаме 245 000 долара и мисля, че вече можем да си позволим която и да било къща. Нека видим колко струва най-скъпата. Добре, не можем все още, но това чудо е почти 300 квадрата и повярвайте ми, не искате да гледате епизод, в който правим тази къща, понеже ще ми отнеме цял ден. Аз все още живея в едностайна къща, но пък за разлика от това съм богат, така че това няма никакво значение. Аз се надявам този клип да ви е харесал, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай! Ох!